Здравейте, приятели! Добре дошли на моя канал. С мен тук надявам се да ви е приятно и все пак да намирате някакви отговори на въпросите, които търсите, или поне част нещо, което да е точно за вас, което да го усетите, че е вашето. Знаете, не всичко ще резонира за вас, така че ги приемете видеята с цел забавление, не е нещо фрапантно, да се фрапирате и с цел отпускане, както казах, просто е така. Може би ще чуете нещо, което ще ви е полезно, а то всъщност това е моята цел, по някакъв начин да ви бъда полезна с тези видеа. Напоследък не съм се включвала често, но просто нямах тази възможност. Но ще гледам за напред така по-често да започна да правя видеа. И така, гледам да имам време. Просто времето не достига, както знаете. Забързано ежедневие при всички нас. Но, аз съм решила да погледна тема. Сещаш ли се за мен? Обичаш ли ме все още? Някой, който отдавна не сте чували или така го мислите, нали? Роднина, приятел, бивш приятел, приятелка. При всички ви ще е различно, знаете. Така че гледайте да си вземете това, което усетите, че е вашето. Другото го оставете за някой друг, за който ще е. Картите искат да падат, нямат търпение, така че явно и вие нямате търпение. Съсредоточете се, отпуснете се, мислете положително за този човек все пак. Не с лоша енергия. Както казах, правиме го с цел забавление и евентуално отговор по някакъв начин на вашия въпрос. Първо питам, кой е този човек в момента? Просто кой е той? Мъжете да си обръщат в техния вариант, жените, аз говоря, повече жени ме гледат все пак, така че по-удобно ми е някакси за жените да го казвам. Мъжете ще си го обръщат, не имам проблем, знаеме. Да видим, кой е този човек в момента? Кой е той? Както казах, повече жени ме гледат. И така в момента излезна този рицар жезли, мъж, младеж, просто в такава мъжка енергия, овен в стрелец може да е тази зодия, или така да попада точно в този момент. Но човек изгарящ, човек такъв, който постоянно се движи, някак си не седи на едно място, винаги гледа да постигне това, което е запланувал, не се отказва лесно от целта. Даже бих могла да кажа, че изобщо нищо не може да го спре, ако си е решил нещо. Завладяне винаги от някакви такива топли, резки, бързи движения. Така винаги е ден. И, както казах, целенасочен към целта, така не се спира пред нищо. Даже е склонен да води битки. Не е от хората, които ще се оплаши от препятствията за напред. Така че в момента този човек определено нещо го вълнува много силно. Така и както виждам е някакъв спомен от миналото, някаква негова минала любов, отминала. Може всякаква такава, нали ви казвам, просто от миналото, не е нещо ново, нещо за старо си мисли. Може да си припомня някакви неща, с които е живял. С някаква мистериозна такава жена. Жена, която не всеки би я разбрал. Жена, която някакси седи повече в сянка, гледа да не бие на очи. Според зависи де. Всъщност, ако трябва да бие на очи, ще бие, нали, на очи, така ще се покаже. Тази жена е склонна просто да
усеща нещата преди да са се случили. Може и това да е професията, разбира се, може с такива неща да си се занимава. Но като цяло жена, която не пред всеки би показала това, което владее, което може, което чувства. И в същото време жена с сили, които не всеки би възприел дори. Повечето биха се оплашили, даже ако разберат точно какво би могла да направи. Но е завладяваща тази жена, обсебваща. Някакси никой не може така да не я забележи, колкото и скрита да е дори. Така че определено този човек в момента си мисли за нещо такова. От миналото му, както казах, някакъв много хубав спомен с тази въпросна жена, която според него си има всичко определено и може би е решил отново да я завладее, така като гледам в тази енергия, както е попаднал. Може би си казва, така като си припомня миналото, си казва, хубаво беше, познавам я много добре тази жена, какво що, от какво има нужда, от какво няма нужда. И според този човек може би има нужда точно от него, само той или тя, нали? Всъщност му и трябва на нея. De facto, той си мисли само аз и ще се допълни цялата картинка, нали? Някакси очаква от не съм сигурна дали сте вие, в случая ще разберем след малко, но все едно чака известие, дано тази жена ми пише, нали, дано ме усети енергийно, че всъщност аз мисля за нея и че не съм така я забравила, защото точно такава е темата. Може би точно така ще излезе, но да видим. Какво прави точно в момента този човек? Нали? Да видим. Какво прави? Какво прави? Това е той. Преди малко питах кой е всъщност той. Факто той си един романтичен човек, който е готов всеки един момент да завладее целта, която е така в мислите му. Но сега искам да видя какво точно прави в момента този човек, с кой е, къде е. Какво прави този човек в този момент? Я още една карта тук. Извинявайте. Какво прави? Да, мисли си за някакви такива веселби, забавления, някакси празнува живота, може да е на някакво събитие в този момент точно, нали така, да си празнува нещо. Празници колкото щеш. Но още какво прави? Мисли за пари, мисли, че не му достигат средства всъщност. Така малко е вглъбен в това нещо, че всъщност му трябват още пари, може би се чуди как точно повече пари да си докара. Така обмислящ, гледа да се синхронизира, някакси да се успокои, да усети едва ли не на къде е тръгнал, едва ли не какво ще постигне, ако направи еди си какво, но е решил така да се успокои и да не се фрапира с едно от нещата, които се случват, някакси да се съсредоточи върху в това да се отпусне самия той, за да намери се едно отговорите за напред, които го вълнуват. Спокоен е, нали, не е чак нещо да е нервиран, нещо да е в някакви такива депресии, напротив, празнува, както казах, живота, празнува празници, нали, може да си е на празник някакъв нещо, но и още така гледа да, както ви казах, някакси да го измисли, по-скоро с някакъв такъв суров,
ум, да гледа да е стратегически, някакси да е тих, спокоен, съсредоточен и препятствията се едно някакси да не го плашат. Просто да не изпусне този златния момент, в който може да намери отговорите за напред какво, как и защо да се случват нещата. Спокоен, притихнал и празнуващ човек в момента, така бих могла да го кажа. Така, добре, човека си е спокоен, няма нищо фрапиращо при него в момента. Но да видим, сеща ли се за вас все пак този човек? Сеща ли се за вас тази иска? Сеща ли се за вас? Сеща ли се за вас? О, да. Сеща се. И като гледам, вие сте си от... Може да сте си от една въздушна декада, така да спадате. Еднакви зоди, водолей, близнаци или везни. И двамата да сте такъв типаж, в такава енергия. Както казах, съсредоточени, логични, мислещи. Така гледате много да не се отпускате в някакви такива излишни драми, все едно. Дори да страдате за някой, реално погледнато, нито тази жена, за която този мъж мисли, би си признала, че ще страда, нито пак той. Нали? Защото са си еднакъв типаж. Просто по-студени хора, някакси. И не толкова студените на пръв поглед изглеждат студени, но всъщност са много по-топли дори от другите. Просто не могат да го покажат в този смисъл, в който го показват другите зодии, някакси другите енергии. Но дали се сеща? Определено се сеща, както казах. Спомня си вашите любовни, вълшебни моменти. Спомня си, когато сте били щастливи, когато всичко е било наред, когато е било слънчево, усмихнато, изобщо, когато сте се разбирали, когато не е имало скандали, нищо, просто една чиста истинска любов, без нерви, без напрежение, без никакви проблеми, бих могла да кажа. И някакси си спомня колко прекрасна или прекрасен сте всъщност вие. И как така лекичко по лекичка всъщност сте станали един негов идеал, който не може да излезе от главата му. Той де-факто няма как да те забравя. Защо ми се задава този въпрос, едно сещаш ли се за мен? Определено, той няма как да ви забрави. Вие сте за него това, което всъщност на него му е достатъчно. По-красив или красива от вас явно не вижда този човек, наистина. И така, определено се сеща постоянно. Така че в мислите му, може би сте точно вие, тези, които ме гледате в момента. Както казах в началото, не беше сигурно, че за вас става въпрос, но така както върват нещата, може би точно вие сте тази мистериозна, тайнствена жена, която седи на страна от този човек, но всъщност е тотално в мислите му. И някакси не може да ви забрави при всички положения. Може би излишен следващия въпрос, но все пак ще попитам. Обича ли ви този човек? Все още обича ли ви? Защото, както виждам, той ви е обичал,
Няма как да не ви обича, при положение, че ви обича, но да видим. Обича ли ви все още въпросният човек? Обича ли ви все още този човек, мъж, жена? Няма значение, вие си го обръщайте във вашия вариант. Обича ли ви все още? Вижте какво се случва. Две еднакви карти от различните декади. Много е силна енергията и много ясна. Дали ви обича, както казах. От картите така като цяло са ясни, но бях длъжна да го задам този въпрос за вас. Както казах, той не може да ви забрави. Той си спомня тези прекрасни моменти, които имал с вас. Това слънце, което може би той вече не го вижда в живота си и си мисли, че повече няма така да се появи, няма да изгрее за него. Като се замисли за вас и като се сети, че всъщност толкова много ви обича, чак изпада в това болно състояние, в това да не може да се раздвижи, в това да не вижда светлина в ежедневието си и някакси да не вижда път напред, въпреки че самия човек го има. Слънцето ще изгрее, новата светлина ще дойде, той просто няма вижда, защото толкова е замъглен в това, да е в болката си, че си мисли, че всичко е изгубено. Има я тази надежда отново да се оправят нещата някакси. Може би и някой да му помогне, да му даде добър съвет, някакси да ви венчае, дори евентуално. Нали, не му се иска да ето този затворник. И то затворник в мислите си, само като се сети за вас. Но според мен вие не излизате от мислите му реално погледнато на този човек. Той основно така е завладян тотално от това да си спомня какво е било и колко, както казах, прекрасно е било всичко. Вие знаете какво се е случило. В някое друго видео може би ще погледна защо не сте заедно с този човек. Следващото видео може би ще е точно това, всъщност защо не сте заедно с този човек, какво се е случило, за да се стигне до това той така да страда за вас и да боледува. Но определено ви обича, както казах, има я тази надежда, все пак не я е загубил напълно. Просто чака знак отгоре да му се подаде, едва ли не, наистина, висшите сили така да се смилат над него и над вас, с една дума, отново да ви благословят в това да бъдете заедно и междувременно той ще гледа този човек да не изпуска работния си процес, защото все пак и пари му трябват и както знаете няма как. Де-факто си работи стабилно, но както казах, единственото нещо, което не му е стабилно в момента на този човек в живота е това, че вас ви няма там. Той страда всъщност. Това видях за вас, приятели. Вие ще кажете всъщност, открихте ли себе си в този разклад? Почувствахте ли това, което почувствах и аз? Пишете ми, оставете коментари. Как сте се почувствали? Как се чувствате в момента? И така. Надявам се, нали, да се оправят нещата, защото този човек наистина много ви мисли и все още ви обича определено. Така че пожелавам ви успех, избъднати мечти. Вие си знаете, при всички ви са различни, както си ги пожелаете така, да ви се случат. И аз, както казах, ще гледам по-скоро да се включа отново с видео. До скоро, приятели! Бъдете щастливи! Чао!